Приятелю, час останах тук с намерението да стана учител на българското училище, но силно се излъгах. Достигнах до такова жалостно положение, което не може да ти опиша. Живея съвършено бедно. Дрипите, които имах, се съдраха. И ме е срам да изляза деня по улиците. Живея на самия край в Букурещ, в една ветреничава воденица, заедно с моя съотечественик Васил Дяконът. За препитанието ни не питай, защото едва на 2 или 3 дена намираме хляб да отложим глада. Тия дни мисля да държа сказка в читалището Братска любов, но как ще да се явя, не зная. При всичкото това критическо положение, аз пак си не губя дързостта и си не изменям честното слово. Приятелят Милевски, с когото живеем, е нечут характер. Когато ние се намираме в най-критическото положение, то той и тогава си е такъв весел, както и когато се намираме в най-добро положение. Студ, дърво и камък се пука, гладни от 2 или 3 дена, а той пее и се е весел. Вечер дордето ще легнем, той пее. Сутринта, щом си отвори очите, пак пее. Колкото и да се намираш в отчаяност, той ще те развесели и ще те накара да забравиш всичките тъги и страдания. Приятно е човеко да живее с подобни личности.